Здравейте, уважаеми участници, ръководители, журираща комисия и организатори! Аз съм Иглена Хаджипенчева и ви приветствам заедно с моите колеги от Еврофолк ТВ от красивия град Велико Търново, България. Започва официалното закриване на първото издание на Международният инструментален конкурс «Златни клавиши». Благодарим ви, че сме заедно в този ден, в тази организирана онлайн среща. Благодаря и на нашите сътрудници в превода днес. Това са Натали Събева, която чувате в канала на английския език, и Люба Диманова, която превежда от и на руски език. Предвид пандемичната обстановка в целия свят, Международният инструментален конкурс «Златни клавиши» се проведе онлайн. В него участваха акордионисти-солисти, обикновени или смесени ансамбли и оркестри, които включват в своя инструментален състав поне един акордеон. Нашите участници са от предпрофесионални, професионални музикални учебни заведения, училища, школи, консерватории, академии, университети и други институции и организации от целия свят, както и непрофесионални изпълнители. Основната идея на конкурса е да разкрие, подкрепи и развие художественият потенциал на музикантите в опазването на духовното и национално богатство. Магията на акордеона пред широката интернет аудитория разкриха участници от 9 държави. България, Русия, Литва, Словакия, Полша, Босна и Херцеговина, Естония, Китай, Финландия. Първият международен инструментален конкурс «Златни клавиши» се организира и проведе от Еврофолк Академия и Санкт-Петербургски държавен институт за култура Русия, със съдействието на Световната асоциация на фолклорните фестивали УАФ и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. ЕАФ е акредитирана организация с консултативни отношения към ЮНЕСКО в областта на запазването на световното културно наследство към Комитета за нематериално културно наследство на ЮНЕСКО. Поздрав към всички вас, участници, към журиращата комисия, към ръководителите на съставите и оркестрите. Сега ще отправи президента на Европейската асоциация на фолклорните фестивали, господин Калоян Николов. Благодаря, Миглена, за възможността. Искам да благодаря на всички участници в конкурса. И разбира се да благодаря на журиращата комисия, че отдели от времето си и енергията си да оцени всички участници в настоящия конкурс. Искам да благодаря на организационния комитет за това, че в тази неприятна обстановка намери сили, възможности и технически възможности този конкурс да бъде проведен. Надявам се в близко време да имаме възможност да се виждаме наживо по сцените и да имаме възможност да се наслаждаваме на изпълненията на всички тези участници.
Искам специално да благодаря на няколко от участниците, които са професионалисти в областта и специално на оркестър Канарите, защото с участието си в този конкурс се показват на младите как трябва да се развиват, докъде може да стигне потенциала на техния талант. Благодаря, разбира се, за усилията и на всички участници и за доверието, което дадоха към журиращата комисия, за да бъдат оценени от най-високо ниво. Искам да пожелая здраве и много-много творчески успехи за бъдеще. Благодаря ви от сърце и ми гледам, можем да продължим нататък. Благодаря. Благодаря, господин Николов. Уважаеми участници, сега е време да ви представя журиращата комисия. Председател на журито е професор Николай Кравцов от Санкт-Петербургски държавен институт за култура Русия, катедра по фолклорно-инструментално творчество към факултета за изкуства. Заслужил деятел на изкуството на Руската федерация, действителен член на Международната академия по информатизация към ООН, лауреат на Златната книга на Отечеството. Професор Кази Стонкус, Литва, Музикална академия към университета Виталутас Велики, ръководител на обучение по акордеон, президент на Литовския национален съюз на акордеонистите, президент на Акордеонният съвет на Балтийските страни, член на Музикалният комитет към Международната конфедерация на акордеонистите, официален партньор на ЮНЕСКО. Професор Уен Куан, Китай, Далиански колеж за изкуство, ръководител на учебната и изследователската дейност по акордеон. Веселин Джан Кардалийски, България, дългогодишен преподавател по акордеон в Средно музикално училище Христина Морфова, град Стара Загора. Съавтор на учебни програми по акордеон, носител на орден Кирил и Методий, първа степен и награда на Министерството на културата на Република България, Златен век, печат на цар Симеон. Намсрай Буянбаатар, Монголия. Изпълнител в Народният оркестър към колежа за музика и танци и негов диригент. От 2006 година главен диригент на Големия национален театър за народна музика и танци. Заслужил артист на Монголия. Работата на журиращата комисия, дами и господа, на първият международен инструментален конкурс «Златни клавиши» се базира на правилата за оценяване на световната ранглиста по фолклор. Колективите и индивидуалните изпълнители бяха оценявани по три критерия. Техническо майсторство. Реализация на художествената концепция при разкриване на музикално-образната идея на произведението и сценично поведение и артистичност. Сега давам думата на членовете на журито, които ще споделят с вас своите впечатления. Давам първо думата на професор Кравцов от Русия, председателя на журито. Добрый день, дорогие друзья! Я поздравляю вас с окончанием замечательного конкурса, который был организован Европейской ассоциацией фольклорных фестивалей. Это уникальный конкурс. Уникальный он потому, что он сломал все границы между государствами, которые созданы были эпидемией ковида. Это удивительная вещь – музыка. Она объединяет людей, она их волнует, она их интересует. И когда председатель ассоциации фольклорных фестивалей, Европейских фольклорных фестивалей Калаян Николов обратился к нашему ректору Санкт-Петербургский государственный институт культуры с просьбой поддержать этот конкурс и включиться в организацию его, мы с удовольствием и с большим энтузиазмом к этому отнеслись. Мне кажется, что мы были взволнованы тем, что конкурс имеет совершенно новую форму.
Тут шестилетние соревнуются с профессионалами. Где такое можно увидеть? Нигде. Но зато мы все видим, какой срез делает этот конкурс. Мы сегодня увидели, как по-настоящему выглядит жизнь в аккордеонной культуре в разных регионах всего земного шара. И мне кажется, что для первого конкурса это большая победа оргкомитета и его председателя Калаяна Николова. И мы должны поздравить и поблагодарить за это. Когда начинается сам конкурс, тогда прекращаются всякие эмоции, и все смотрят и ждут, где же эти звездочки, которые появляются. И мы их сегодня обнаружили. Первый раз, первый конкурс. И это не забудется никогда, потому что это было первое. Так как первый космонавт, так как первое яблоко, которое упало Ньютону на голову, и он открыл законы физические. Мне кажется, что вот это очень важно. И надо сказать, что уровень очень высокий оказался. Я, честно говоря, не ожидал, что первый конкурс будет так хорошо выглядеть. Поэтому, когда жюри начало принимать решения, все профессионалы и очень консолидированно мы работали. Мы понимали друг друга с полуслова. Это тоже говорит об уровне аккордеонной культуры. Понимаете, были творческие споры, обсуждения и так далее. Но мы, как нам кажется, пришли к правильному выводу. На сегодняшний день, на сегодняшний час, на сегодняшнее солнечное время вот это такая ситуация для вас. У каждого свое, из участников, у каждого своя биография и у каждого свой импульс. Поэтому, когда вы работаете со своими любимыми учениками или со своими любимыми педагогами, вы помните об этом, что ничего просто так не заканчивается. Оно заканчивается только тогда, когда заканчивается жизнь. Надо, раз вы любите аккордеон, трудитесь, работайте, создавайте творческие проекты. Мы вас будем ждать и любить. Будьте здоровы, новых вам творческих успехов. И поздравляем вас от всей души, от всего нашего большого дружного организационного коллектива. И в том числе от комиссии, которая называется жюри. Спасибо за внимание. Ние благодарим на професор Кравцов, а сега даваме думата на професор Кази Стонкус от Литва. Hello everyone. In my opinion, it was very nice contest, a very important contest, because folk music is a fundamental thing for all musicians. And I'm very happy that so many young people are playing folk music. Music, mixing with pop music, with jazz music. So this is great. And I hope that the next competition will involve even more participants and will cover even more countries. Несколько слов по-русски. Я хочу порадоваться, что этот конкурс был не только красивым, а и очень важным, потому что фольклорная музыка – это фундамент всех музыкантов. И я очень рад, что столько молодых, что много молодых людей играет фольклорную музыку, применяет в разных жанрах и поп-музыке, и джазе, и современной музыке, поскольку это наши корни. Но и я очень надеюсь, что в следующем году будет еще больше стран и еще больше участников. Спасибо большое. Thank you very much. А сега давам думата на професор Уен Куан от Китай, който също ще сподели пред вас своите впечатления относно конкурса. Чуваме ли се или имаме технически проблем с професор Куан от Китай? И така, ще го включим след малко, ако имаме технически проблем. Сега следва да предоставим ефира и на Веселин Джанкардашлийски от България. Здравейте! Здравейте всички!
Искам да поздравя всички участници, членовете на журито и една група от хора в организационния комитет, които успяха много добре да организират провеждането на настоящият първи конкурс. Професор казал, че първото винаги е най-добро. И наистина първият този конкурс, който се провежда, да очакваме, че той ще се разрасне. Защо смятам, че ще се разрасне? Защото той стъпва в фолклора, фолклора на различните народи, на различните държави. Но когато започне един танц, хващат се всички да играят общо и никой не пита ти от коя националност си и от коя държава си. Всички ги хваща музиката, фолклорната, независимо дали ще бъде българско хоро или ще бъде друг танц от друга държава. Искам да поздравя самите участници за това, че бяха много добре, според мен, подготвени. Всички бяха подготвени и бяха дали много труд, за да стане този първи конкурс. И да пожелая на организаторите да успеят да направят така, че всяка година занапред да има такъв конкурс. Той би се разраснал и това ще бъде една голяма полза нито за България, нито за друга държава, а за всички държави, с които ние живеем и трябва да живеем съвместно. Благодаря ви за вниманието. Благодарим за хубавите думи на Веселин Джан Кардашлийски. А сега мнението си относно конкурса ще сподели Намсрай Буанбатар от Монголия. Отново ли имаме технически проблем. Благодарим на журито за тези хубави думи. Във всяка категория и възрастова група, според нивото на представене и общият сбор от оценките на журито, бяха отсъдени званията. Лауреат първа степен, златна диплома, получава 37 групи индивидуални изпълнители. Лауреат втора степен, сребърна диплома, получават 21 от участниците. С лауреатско звание трета степен бронзова диплома са удостоени 7 от участниците. А сега преминаваме към обявяването на специалните награди. Първата е диплом за най-малък участник в първият онлайн международен инструментален конкурс «Златни клавиши» и това е 7-годишният Адам Залесак от Словакия. Нека да видим част от неговото изпълнение. Адам, ако е на линия, можем да се чуем сега с него, за да почеститим наградата за най-малък участник.
Имаме ли връзка? Адам Залесак от Словакия спечели диплом за най-малък участник в първият онлайн международен инструментален конкурс Златни клавиши. Пожелаваме му още повече успехи. Ако е на линия, може да се включи след малко, след като се оправят техническите проблеми. А ние, скъпи приятели, сега продължаваме с останалите специални награди. Следва видеоанонс с отличените състави и индивидуални изпълнители. Диплом Откритие на първият международен инструментален конкурс Златни клавиши 2021 получават Йонас Возбутас от Литва, Теодор Тодоров от България, Юджун Тенг от Китай, България, Мадестас Каминскас и Мария Каминскайте от Литва, Антуан Станимиров, България и Дейвидас Домбовскис от Музикална академия, Литва. Три от школите, представили се с най-силни участници, получават специален диплом за принос в развитието на международен инструментален конкурс Златни клавиши. Национално училище за музикално и сценично изкуство Стара Загора, България. Гимназия по изкуствата Саулиус Сундецкис, Литва. И Далиански дворец на децата, град Далиян, Китай. А сега следват наградите на организаторите. Специалната награда на Ефофолк Академия получава Оркестър Канарите, България, с художествен ръководител Атанас Стоев. За специалната награда на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ е удостоен ансамбъл Етно Пят от Катедра за народно инструментално изкуство към Санкт-Петербургския държавен институт за култура. Изкуства в Санкт-Петербургския ръководител Дмитрий Тритов. Специална награда от Санкт-Петербургския държавен институт за култура Русия получават Ли Якин, Китай, Ю Джун Тен от Китай и Йонас Возбутас от Литва. Следват три специални награди, отсъдени по трите критерия от оценителната система. Победители по критерии техническо майсторство са дует Станимир Сталев и господин Иванов, представители на Национално училище за музикални и сценични изкуства Стара Загора, България. Победител по втория критерий от оценителната система – реализация на художествената концепция при разкриване на музикално-образната идея на произведението е Явор Куманов от Пловдив, България, с видеоклипа «Пътуване във времето». И с най-много точки по критерии сценично поведение, артистичност е очарователната Лия Пин от Китай. Препоръка за участие в Европейски шампионат по фолклор Еврофолк получава солисти от Средно училище Емилиан Станев, Велико Търново, България. Акордеонен квинтет към Национално училище по фолклорни изкуства Филип Кутев, град Котел, България. Солисти от Ловчанско читалище Наука 1870, град Ловеч, България. Ансамбъл Етно Пят от Катедра за народно инструментално изкуство към Санкт-Петербургски държавен институт за култура Русия. Солисти от Гимназия по изкуства Саулиус Сундецкис, град Шауляй, Литва и фолклорен музикален ансамбъл Контело, Естония. Препоръка за участие в световен шампионат по фолклор World Folk получава Йонас Возбутас от Гимназия за изкуства, град Шауляй, Литва. Национално училище за музикални и сценични изкуства, Стара Загора, България. Солисти от Далиански дворец на децата, град Далиян, Китай. Солисти от Държавна консерватория, Даляня, Китай, солисти государствен. Сега следва да научим и кой е носителят на наградата на зрителите. Това е Теодор Тодоров
от Народно читалище развитие 1869 България с художествен ръководител Виктория Суцова. Сега нека да видим част от изпълнението. На линия ли е Теодор да се чуем с него? Здравейте! Припомням, това беше Теодор Тодоров, носителят на наградата на зрителите. Ето и Теодор вече е тук. Здравей, как си, Теодор? Добре съм. Чудесно. Как приемаш това отличие? Все пак, спечели симпатиите на зрителите. Много добре, Даши. Благодаря. Очакваш ли това отличие? Да, ами горе долу. Очакваше да бъдеш поощрен. А от колко време свириш на акордеон? От 4 годишен. Там. 4 годишен, сега на колко са години? На 12. На 12. А колко време на ден отделяш за свирене, все пак? Ами, понеже и с училището, и с другите ми ангажименти. Свира вечер и понякога след обяд по 1-2 часа. По 1-2 часа. Аз ти пожелавам успех. Все пак ще ти задам и още един въпрос. Има ли моменти, в които искаш да се откажеш от този инструмент? Не. Няма такъв момент. Продължавай тогава смело напред. Благодаря ти за това включване и още един път честито за тази награда. Ани, уважаеми приятели, продължаваме напред. Сега ще разберете имената на ръководителите на тези състави, които са отличени със специални награди и получават званието маестро. Това са професор Уен Куан от Китай, Марите Маркевичиене от Литва и Борис Анатолиевич Арон от Русия. А сега преминаваме към обявяване на носителя на Гран-при от първият международен инструментален конкурс Златни клавиши 2021. С диплом за Гран-при и приз купа, журиращата комисия удостоява Владислав Федотов от Държавна консерватория Леонид Собинов, град Саратов, Русия, с художествен ръководител професор Борис Анатолиевич Арон. Нека да видим част от изпълнението. Честито на Владислав Федотов
Сега, ако имаме връзка с носителят на първото място, бихме искали да го чуем. Владислав Федотов. Нямаме връзка с него. Сега давам възможност на всички вас, уважаеми приятели, да се включите, да зададете своите въпроси към журиращата комисия, към организаторите на конкурса. Разбира се, да споделите вашите мнения, впечатления, така че линията е отворена. Очаквам вашите въпроси един към друг. Имате възможност да изкажете вашите пожелания към организаторите, към своите приятели, колеги. Бъдете по-смели. Имаме ли връзка? Можно мое пожелание. Дорогие друзья, специфика нашего музыкального жанра состоит в том, что мы должны на будущее совершенствовать наши требования к конкурсу. Мне кажется, что нужно обратите на следующее внимание. Мы здесь обсуждали в жюри эти моменты. Ансамбли, народные ансамбли, они всегда без нот играются, без пульта. Это природа народной музыки. Поэтому на конкурс лучше не использовать нотный материал. И второе. Профессиональное видео нехорошо. Это другие условия возникают у неравные условия у всех участников. Поэтому надо прямая трансляция. Хоть у красивого дерева, у красивой реки, но прямая трансляция, не без видеопрофессиональных съемок. Мне кажется, что если вы это будете учитывать, то это будет хорошо. И старайтесь уложиться в регламент выступления, во временной регламент. Это будет такие пожелания от членов жюри. Спасибо за внимание. Благодарим ви, професор Кравцов. Thank you, Professor Kravtsov. Are there any other people who want to participate and to share their expressions? Не се притеснявайте, не ме оставяйте сама. Включете се. На всички вас аз пожелавам да бъдете здрави. To all of us, I wish you to be healthy and devoted to this art music. Now I give the word to Mr. Николаян Николов to say some closing words. Благодаря много, да. Благодаря за... Thank you very much for this opportunity. The time has come to close this festival. It has been considered a long time. We had a whole week that many people can visit it to see and vote for the people they supported. According to the statistics, at about 20,000, there were at about 20,000 votes on our page, which means 5 or 6 people who participated this, who visited this page, and each of them, each of our participants, were attended a concert. This is a great success for a competition. Taking into account that on the competitions with specialized participants and visitors, this is a great success.
concerning the organization of online competitions, not only because every participant can present its representation a couple of times, but also the opportunity for the jury to monitor and assess each of the participants and to give their position and opinion. I think that in future, more such festivals can be organized in an online meeting, but our expectation and wishes are to have eye contact so that we can share our achievements and to have a live contact with all the people and the audience and all the participants in each competition. I know that the accordion is an important music instrument so that the cultural heritage can be preserved. Because the musical art is really complicated. And representing old songs. It's really complicated to represent the old dances and music, which are typical for each country. Thank you very much for your help and support to preserve the cultural heritage, not only to your ancestors, but we can say that this is a global. I wish you health and many more success. Be healthy. Now officially, I shall close the first instrumental competition, Golden Keys. And I also want to invite you for the next edition. I'm sure that the organizers will do their best to make a second competition. Thank you very much. Be healthy. Bye-bye, до свидания, чус-чус. Спасибо, друзья. Спасибо, друзья. До свидания. До свидания. До свидания.